Така, здравейте! След много дълга пауза ще се върнем с едно нестандартно видео, което не сме правили сега. Как се казва? Unboxing на новия телефон iPhone 16 Pro Max, с който вече може би ще снимаме следващите клипове. Да видим какво ни очаква от него, нали така? Да. Добре. Хайде да започваме. Ето започваме. Трак. Трак. Кутията. Ще се отворя ли вече? Да, отваря се. Отваряме кутията и ето го телефончето. Няма да видим. Титаниум, дезерт титаниум съводицата. Да. Ето го. В кутията имаме Уникален кабелчи Да. за сим карта. Е нормално. Пинче за сим картата. Който има на всеки. Купехме се отделно кабелче. Адаптер. Адаптер купехме отделно. Сега трябва да махнем вече и лепенката. Да. Махаме лепенката Аха. и ето го телефона. Това представлява. От тук нататък вече ще включим да си вкараме iCloud и така нататък и да се надяваме, че се заслужава инвестицията в него. Така е. Това е от нас. В по-нататъчните видеа ще кажем мнение как е самия телефон и дали се заслужава. Чао и до следващия път.